Mm-hmm. It's running. Running. Госпожо Грозданова, кажете ни в тази зимна сесия, с която се откри парламентарната асамблея на Съвета на Европа, освен акцента на българското председателство, представено от президента и външния министър, какви действия предприема парламентарната ни делегация тук, на която сте ръководител? За мен е много приятно, че мога да споделя такава информация. През ноември приехме една декларация в София, която чрез нея подехме една много добра инициатива. Това именно срещата на високо равнище на държавни правителствени ръководители на държавите членки на Съвета на Европа, която ние предлагаме да се състои в края на 2017, началото на 2018. Всъщност това е българска инициатива и ние искаме да насрочим такъв самит, за да може всички принципи, които са заложени в тази организация, именно права на човека, демокрация, върховенство на закона, да бъдат отново препотвърдени на най-високо ниво. И какво правим ние? Внесохме от името на 25 депутата от парламентарната асамблея, от всички политически групи, една препоръка към комитета на министрите, която всъщност кара да вземат решение и да насрочат такъв самит, а също и да направят така, че депутатите от асамблеята да могат да препоръчат темите от дневния ред на тази среща на високо равнище. Беше ли трудно да намерите международна подкрепа за това действие, това предложение на българската парламентарна делегация? Виждам, че от Испания, Дания, Грузия, Молдова, Германия сте получили подкрепа. Разкажете малко за това как стана възможно това зад кулисите. Аз, както ви казах, този процес започна още през ноември и подкрепата имахме още тогава. Всички политически групи подкрепиха тази среща на високо равнище, защото такава не е имало 2005 година във Варшава. И наистина темите, които предстоят да бъдат обсъждани, както виждате на тази сесия, основни теми са миграцията и мерките за борбата с тероризма, няма как да отпаднат. Друга основна тема е и диалога с Русия и всъщност господин Николети, който е председател на групата на социалистите и от Италия, която държава вие не споменахте, основно смята, че темата на този съмит може да бъде необходимостта и нуждата от диалог с Руската федерация. Да, това е нов елемент. Обяснимо, няма подписи от руската делегация. Как коментирате този факт на отказа им да изпратят пълномощия за своите парламентаристи на тази зимна сесия? За втора година се случва това. За съжаление, моята прогноза се сбъдна, че Руската федерация ще напусне парламентарната асамблея през януари тази година. Те остават в комитета на министрите. Там имаме възможност за диалог с тях. А според мен, за тях беше очаквано, че ПАСЕ за трети път ще откаже да ратифицира техните правомощия и според мен това е причината те да не ги подадат за обсъждане. Кога очаквате да има резултат от това действие на парламентаристите от България, с това предложение към комитета на министрите, малко да ни ориентирате във времето? Да, това е много важен въпрос. Аз, както казах, целта е да насрочим такъв самит в рамките на българското председателство. То продължава до месец май, така че очакваме през месец април, когато министър Митов като председател на комитета на министрите води заседание, този самит да бъде насрочен. След инициирането му е възможно той да се случи в рамките на година и половина. Добре, благодаря ви. Благодаря ви аз. La panurythmie, c'est quoi ça? Non, pas celle-là, non.